Може да участва не само при тежковози, да участва и при беговите. Всъщност, един човек, който може да язди, може да го видите на всякакви терени. Обърнете се към камерите, момчета и момичета. И първото място е за Емил Николов с кобила Тоскана. Отделене. Господин кмета, господин Трайков, връчва наградите. Моля ви, обърнете се усмивки към камерите и фотографите. Искате микрофон? Господин Ананиев, най-бързия кон, добре, само за секунда, това ли е най-бързия кон? Събитията изпреварват. Застанете за снимки. За Нова звезда и Сашо Димов. Наградата приема тази прекрасна млада дама. На второ място е. Внимание към Марин Маринов, отново с кон Кайро и кон на база Разник. Втора купа. Марине, ще ти трябва ремарке, за да си тръгнеш с тези награди. Отново имаме човек от двете страни на медала. Всъщност това са двамата мъже, които наравно с нашия главен организатор дадоха мило играл за провеждането на нашия празник. Второ място. Отново Марин Маринов, кон на база Разник с кон експерт. И първо място за Ангел Иванов с кон Васко от село Люлин.
Николай Асенов! Аплодисменти! Това е коня на нашия организатор! Нашите аплодисменти и ръкопляскания за това прекрасно момиче, най-колорите вездач, свети усмивки. Моля ви, заповядайте собствениците на премагаритата, които не успяхте да си вземете наградите. Човек по учебник, с маска, с супер бойно настроение. Thank you.
Thank you.
Thank you.